Намираме се на територията на местност Баба Алино. Във връзка с това, че желаем да ви запознаем с нови факти и обстоятелства, които до този момент бяха неизяснени и са свързани с водоснабдяването на намиращите се тук жилищни сгради. И с резултатите от проверката по сигнал, подаден от Коста Стоянов, народен представител от политическа партия Възраждане, за нерегламентирано водовземане на питейна вода. Сигналът постъпи вчера в областна администрация в 13 часа. Незабавно свиках при мен представителите на компетентните институции, именно Басейнова дирекция Черноморски район, водоснабдяване и канализация и регионална здравна инспекция, които се ангажираха и извършиха незабавна проверка, с резултати от които ще бъдете запознати след малко. Принцип в работата ми като областен управител винаги е било и ще бъде да приемам сигнала, независимо от кого е подаден, да работя по него безпристрастно, обективно и прозрачно, а когато той е извън компетентността на областна администрация, да го препращам към компетентните институции и съобразно законовите им правомощия да следя за начина, по който те са реагирали на него. Ако по този начин беше реагирано през 1923 година, най-вероятно в момента нямаше да се намираме сред незаконни постройки, а в близост до нас да има горска територия, която доскоро беше с незаконно поставено на нея преградно съоръжение. И това е начинът на правителството да възвърне доверието на гражданите и да възстановим нормалността в държавата. Господин Димитров, кажете какво открихте при проверките? При извършената вчера проверка от служители на Басейнова дирекция установихме две водовземни съоръжения, два тръбни кладенци. Единият е оборудван, има потопяема помпа и тръбни връзки към него и се използва, докато другия е в процес на изграждане. При огледа наоколо, тъй като тръбната мрежа е подземна, се установяват както в шахти, така и в жилищните сгради монтирани водомери на водопроводите. Всъщност, господин Русев, това означава ли, че те са подали документи при вас? В района съществуват само съществуващи партиди, които съответно са били заплащани по надлежния ред. Казаха хората, които живеят тук, че те не са плащали на вас, а всъщност на КУП. Точно така. А КУП плаща на вас, така? Точно така. Това законно ли? Законно, разбира се. Колко са партиите, които са законни на практика? 6. 6. Да. Кажи от цяло изречение 6 партии. 6 партиди има законни. Господин Стоян, Ако позволите само нещо още да кажа. Констатирането представлява не само административно нарушение, а и е съставомерно по смисъл на наказателния кодекс. Господин Димитров сега ще ви запознае с това какво са предприели във връзка с констатациите си. да, какво ще направите? Да, наистина изграждането на водовземни съоръжения е престъпление по наказателния кодекс. В тази връзка материалите от нашата проверка още днес ще бъдат изпратени в прокуратурата. И какъв е санкцията? Какви са санкциите? Административните санкции в случай, че не представлява по-тежко нарушение или престъпление, за изграждане на водовземно съоръжение без разрешително санкцията е от 2 до 10 хиляди лева. За водовземане без разрешително е съобразно дебита, като може да стигне до 10 хиляди. То така качеството на водата не е гарантирано, нали така? Абсолютно няма установена санитарно-охранителна зона около съоръжението. Съответно, риска за ползването носят всички живущи. Господин Стоянов, кажете за какво става дума. Първо, искам да кажа, че продължават тук разкритията за незаконната дейност. До сега знаехме за незаконна сеч на Вековна гора и за незаконно строителство. Сега получихме сигнал и за незаконен сондаж, който, за съжаление, е включен чрез тръбна мрежа и чрез помпена система и резервари в самата водоснабдителна система на комплекса. И това е абсолютно незаконно и нерегламентирано и дори носи риск за здравето на всички ползващи, защото не са спазени никакви санитарно-хигиенни изисквания, не са взети проби от водата, дали тя е годна за пиене и така нататък. Това тук е наложило поради факта, че съществуваща вода като сградно склонение към старата сграда не е достатъчна и дори живущите тук се оплакват, че на високите етажи не им стига водата, но явно чрез този незаконен сондаж и чрез системата, която са направили, са си решили проблема, но това, както вече казахме, е дори и престъпление.
То трябва И да се трябва унищожи да- този сондаж, нали така? Ами от тук нататък аз съм благодарен първо на областния управител, на директора на басейнова дирекция и на управителя на ВиК Варна, които веднага се отзоваха на сигнала ни и крайно време е всички да започнем да работим заедно и да покажем, че наистина с съвместни действия можем да спрем беззаконието, нарушенията и престъпните действия в нашата страна. Господин Русев, ако се прекрати този незаконен сондаж, обаче тук хората без вода могат ли да останат? Само в рамките на съществуващите партиди, които датират от 90-те години, каквато е мрежата, такава ще бъде и консумацията. До коя институция се подава заявлението за сондаж за кладенец? За озапоняване. Към басейнова дирекция. Вие Няма нямате- подадени. Няма подадени заявления, нито има издадени разрешителни и в този смисъл съоръженията, които са изградени, но не са вписани в регистрите на водовземни съоръжения, подлежат на ликвидация. И тогава? В смисъл, ако се ликвидират, Тоест, може ли да останат без Именно. вода част от Точно. тези живеещи, защото... Те всички Ще ги се запечатате ли? Ние ще дадем предписание към собственика на имота, който е собственик и на съоръжението, да премахне тръбните връзки и в последствие да ликвидира водовземното Ако съоръжение. не го направи, защото му е практика за всичко. Нали? Като Ако му не го- предписват да направи нещо и той не го прави. Ние ще предприемем всички мерки, които са предвидени в Закона за водите. Които са? Ще запечатате. Административни санкции. но хората могат ли да останат без вода тук изцяло? Доколкото разбрах, има стара водопроводна мрежа на ВиК оператора и това е единственият законен начин за водоснабдяване. Има стара мрежа, която може да... Очевидно недостатъчно. С електроподаването как? Има ли канализация тук? Има, да. Сега да ви кажа, че тук къде е свързана? всички пътища, които виждате, са горски. Горска територия. Няма Горски път. влязъл в сила подробен устройствен план и поради тази причина няма как да има ВиК улична мрежа, от която да е от по-висока категория. Няма как да има проекти за водопроводи и канализации тук в района. И поради тази причина има само вероятно стари сградни отклонения към съществуващи сгради и поради тази причина те са били принудени да правят не само един сондаж, ами както вече е известно, няколко сондажа тук на тази територия. Той се Може и отглеждат повече тук да и има. много малки деца, както се вижда, с такава вода. Ами това е отговорност на този, който го е направил, на собствениците. Така е. А канализацията в коя пречиствателна станция евентуално отива? Ями ли какво Нямам е? никаква информация. Ще го проверим това нещо. Значи, в тази връзка казвам, че не спират проверките. Разпоредил съм още една проверка, за резултата от която ще ви обявя своевременно. Просто към момента даже няма да кажа за какво става дума, за да не създавам нагласи предварително. Но пак във връзка с инфраструктурата. Във връзка с снабдяването на комплекса както с вода, така и с електричество. Те имат и трафопост тук. Така е, да. А той е регистриран ли? Обследваме, както казах в момента всичко.